Гледайте мача Милан срещу Интер Милано на 22 април от 10 без 15 на живо по Max Sport 3. Милан идва след загуба с 2-1 от Рома, което им е трети матч без победа, като домакините имат 4 победи от 6 мача насам. За последно загубиха от Интер с 5-1 през септември. Интер Милано записа равенство от 2-2 срещу Каляри. Те записаха 5 победи в последните си 6 гостувания. От миналите им 6 мача с Милан имат 5 поредни победи и 1 загуба. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Интер Милано. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.